спомените на шеф Манчев от неговото детство. Сега говорихме си преди малко за малкото неща, от които наистина имаме нужда. Без съмнение, едно от най-важните от тях е любовта. Отиваме на гости в един дом пълен с любов и очакване. При колегата и репортер на Здравей България Василена Гръбчева, която очаква най-голямото чудо в живота си, скоро да стане майка. При тях е Виктория Бояджиева. Добро утро, честито Рождество Христово. Добро утро, честита Коледа. На гости сме на едно от най-усмихнатите и най-слънчевите лица на Нова телевизия. Василена Гръбчева и на половинката й в живота Асен Цеков. Те тук са подготвили разни неща. Васи сега ще ни обясни какво е приготвила за трапезата. Добро утро, Васи. Добро утро. Първо да кажа честита Коледа, честито Рождество Христово. Желая много топлина и уют на всички в Нова телевизия, както естествено всички зрители, и честит рожден ден на Румен Бахов. Желая много учебни абсурди през годината. Сега, какво сме приготвили? Аз по принцип не мога да готвя много добре, но се опитвам. Аз съм човек вкъщи, който може да готви, но все пак е Коледа. Ще идват част от семейство, беше вчера. Днес ще дойде друга част от семейство и трябва все пак да приготвя нещо, така че мога да покажа баница, която вчера съм направила. Не съм станала рано сутринта, разбира се, сега да я направя. Ето има баница и сърми, които за доказателство, че мога все пак да си имам сърми, не е съвсем да не мога. Сега тук съм си оставила част от нещата, които ще се опитам да направя в ефир, да сложа част от плънката в сърмата, които естествено нали не са постни, каквито бяха вчера на бъдни вечер. Иначе Коледа е любимият ми празник, просто защото традицията винаги е била в моето семейство да се събираме всички около масата на точно на 25-ти и самия уют, който създава, когато не си вижда хората през дълъг период от време, е невероятен. Просто защото, знаеш, през годината нямаш много време да се вижда с семейство, а точно на Коледа може да съберете всичките и да напълните цялата къща с смях, което наистина винаги е много зареждащо. Но за вас двамата Коледа е много специален празник и по една друга причина. Асене, може ли да ни разкажеш как започна всъщност вашата история точно покрай една коледна инициатива? Весела Коледа и от мене. Да, за нас е един специален празник, защото на Коледа се случват чудеса. Нали, първото чудо е, че преди една година на една благотворителна инициатива се запознах с нея. Второто чудо е, че виждам как завива сърми в кухнята. Значи, ако ти си по-добрия в кухнята, то тогава тя цепи дърва. Така ли да го разбираме? Ми да кажем, че се редуваме. Общо взето, веднъж тя готви, следващия път ми казва аз да сготвя и с дървата е така. Но преди около една година, Васи, какво се случи? Как се събрахте? Преди една година ми всъщност как започна всичко. Аз, като всеки човек работещ в телевизия, нямам много свободно време. Затова всичко, което ти се случи, се случва по време на работа. И аз видях статия в интернет за едно момче, неврохирург на мотор, който занимава с благотворителност и реши да направи материал за него. Ако иска дай да ходим нататък, ето е елхата ни, все пак да си я покажем, виж колко добре съм украсила. И надписа, който гласи бъди промяната, която искаш да видиш в света. Вие двамата се занимавате с благотворителни инициативи много активно и точно покрай такава се запознавате. Да, и така, разбрахме се да се видим. Доста дълго време бяха оговорките, за да може все пак да се срещнем и да снимаме материал за неговата благотворителна кауза. При което на една бензиностанция се срещнахме и от тогава не сме се разделяли. Вече мина година и нещо. Не сме се разделяли от първата си среща. Често казано стана супер неочаквано. Той казва, че веднага като ме видял, се бил влюбил в мен. Сега не знам дали ще го потвърди. Не случайно го казвам пред камерата. А ти първият път, в който го видя, той беше облечен като дядо Коледа на мотор. Ами не точно така, но втория път, като го видях, беше като дядо Коледа на мотор. Не, всъщност първият път беше преди Коледа, защото инициативата, благотворителната инициатива да дарим усмивка се случва регулярно, всеки месец. И аз снимах месеца, в който децата даваха своите писма до дядо Коледа. Ето, даже съм приготвила някои от писмата, които тази година децата написаха специално за инициативата. Има такава инициатива. Той също съвсем може да разкаже, да не разказвам само аз все пак, защото той е инициатора. Как премина тази година инициативата? Ами, както всяка. Прекрасно. Всяка една година, всеки един месец става все по-голяма, по-хубава, все повече хора идват. Сега на коледното даряване на усмивки, както сме кръстили коледното парти в Роман, може би дойдоха над 100 човека. Беше много хубаво. Всяка една година става се по-добре. Тази година вас си помагаше много по-активно, така ли е? Да, без нея нямаше как да се справя. Децата сигурно много са и се радвали. Да, много и се радват всеки път. Както на всички, които ходим там. Децата много се радват на вниманието.
Да, то това е най-важното всъщност, че не само отиваме, носим им подаръци и прекарваме време с тях, те си споделят проблемите или пък радостите и всичко останало. А иначе, относно, едното е да дарим усмивка, другото е коледното каране, за което ти говориш, където всички мотористи се обличат като дядо Коледа и разнасят подаръци. Тази година успяхме да зарадваме повече от 60 деца от различни центрове за деца, лишени от родителски грижи. И наистина беше много готино, защото затворихме цялата улица Раковска. И беше пълно, тези децата не можаха да повярват, беше пълно с сигурно стотици дядо коледовци на мотори и децата след това не спираха да говорят само за това, вече знаят кои са мотористите, знаят, че мотористите носят подаръците, малко по-различно от традиционната, от традицията, както е самия дядо Коледа на шина, но все пак дядо Коледа дойде и им даде подаръци, нещо, което нали, винаги радва децата. При вас дойде ли дядо Коледа, какво получихте? При нас дойде дядо Коледа, още чакаме най-големия подарък, така да го кажа. Да, още чакаме. Дано изчака до след нова година, всичко ще е наред след това. А сега скоро предстои обратното броене, хората си пожелават разни неща. Вие какво ще си пожелаете? Както всяка една година, аз си пожелавам нещо много тривиално. Да няма дете без семейство и да няма семейство без дете. И най-вече късмет и здраве. Другите неща сами се идват. Аз си пожелавам винаги много вълшебства, много приключения във всяка една сфера от живота и разбира се много здраве, защото това е най-важното, както се казва. Без него няма как да се случват нещата. Иначе за новата година, тази година беше много шеметна. За една година толкова много неща се случи, че чак не мога да повярвам, така че през следващата направо не знам какво да очаквам. Още повече след като сме плюс един, тогава вече нещата ще бъдат неочаквани наистина. Според мен там не може да имаш контрол над нещата, така че видим как ще се справим. Предстои ви още една още по-шеметна година от тази. О, със сигурност, със сигурност. Ще видим как ще се случат нещата, но да останем все пак, днес е Коледа, ще получаваме подаръци, така че това е един прекрасен ден. На мен лично, както вижте там по телхата, съм подготвила някои подарък, които успях вчера да приготвя, но остават още около 20, които трябва да опаковам, които не знам как ще се справя в рамките на днешния ден, тъй като и коледни обяд предстои, но както казах, аз няма да готвя много от нещата, по-голяма част от семейството ми ще направи това за мен, защото все пак нали, не трябва аз да се натоварвам в този период от годината. Аз се нещо помага. Разбира се, че ще помага. Виждате, всичко е готово тук, празнично, хората са приятно настроени, очаква ги една страхотна година и им пожелаваме много здраве и много щастие. Много, много благодарим за това, че ни посрещнахте в дома си, вас и да сте живи и здрави и ние от сърце ви желаем всичко най-хубаво, чудесно.